Струва ли си да апгрейднете до iPhone 17 Pro Max, ако вече използвате iPhone 15 Pro Max? Ето какви са ключовите подобрения и моето мнение по въпроса. При iPhone 17 Pro Max имаме чисто нов дизайн с тази голяма плочка около камерата, което според Apple е заради подобренията под капака и новата охладителна система. Това е супер ценно, но за мен iPhone 15 Pro Max има по-добрия дизайн, защото е по-тънък и по-лек, а и да не говорим, че използва титанова рамка вместо по-крехкия алуминий на серията iPhone 17. Дисплеят на iPhone 17 Pro Max е по-голям и с по-висока яркост, а освен това има покритие намаляващо от блясъците. Може би най-важното, защитата му с новото стъкло Ceramic Shield 2 е значително по-сериозна от тази при 15 Pro Max. И двата телефона имат голям основен сензор с 48 мегапикселова резолюция, но ултрашироката и телефотокамерата при новия модел също са 48 мегапикселови вместо 12 мегапикселови и възможността за 4 пъти оптично и 8 пъти хибридно приближение за мен е по-добрата комбинация. Ключов апгрейд има и при селфи камерата, която при 17 Pro Max може да снима и вертикални и хоризонтални снимки без да завъртате телефона. Чипсетът и при двата модела е произведен по 3 нанометров процес и осигурява отлична производителност, независимо, че при iPhone 17 Pro Max той постига осезаемо по-високи резултати при бенчмарк. Няма да имате проблем с пакета AI функции Apple Intelligence, който от двата да изберете, но имайте предвид, че оперативната памет при iPhone 17 Pro Max вече е 12, а не 8 гигабайта. Батерията на 15 Pro Max беше добра, но с новия флагман Apple осигурява не само по-голям капацитет, но и няколко часа повече време в реално ползване на устройството. Жичното и безжичното зареждане също са по-бързи. Под чертата, разумното решение би било да останете с iPhone 15 Pro Max поне още една, а защо не и повече години. Да, всичко при iPhone 17 Pro Max е по-добро, но ако вашият 15 Pro Max не дава никакви признаци да се задъхва, задръжте го.